Здравейте, приятели! Петър! Пътя за Петрич, не за Петрич, Петърч търси, Петърч. Чай малко. Ще разглеждаме само и музеите. Здравейте, приятели, ние стигнахме къде? Самуиловата! Ох, Ханч, Самуилова крепост. Доста добре беше пътя, послушахме малко музика. Хай! Майка ми снима всичко. Чакай. Ма не, минаме ние като майка ми да снима това дървото с мака. Не, дървото с мака. Ние сме по пътечката към Самуиловата крепост сега. Марела, Боби и Гери. От така Еле! Гушки не отвори врата. Ние сме в землянката. Гошко има болче. Люшкаме се, хората миналото отзад. Люламе се, Колев. Носталгично ми е, Колев. Носталгично ми е. Супер е, добре е ситуация. Айде, стоп! Лоп! The perfect timing, actually. Ние сега си тръгваме от The Samuel крепост. Те не могат да слезнат. 25 градуса на 25 града. И е супер добре времето. Не е супер добро, гледам чекал. Ние ако не Спри да снимаш тук, защото по-не няма долу. Ема таман. Здравейте, приятели, ние сме в хотел в Пейпи. И не е много хубаво. Идея, че съм дебил. Не мога да зумна напред, нали? Не ми обясняй. Ние сме на Хераклея Синдик. Сандринче, виждам във всичките. Сега много сме Там гладни. си как дразни. И госпожата пазарува. Госпожо, не е сега момента. Госпожо! Чукни! И така, приятели, това е за нашия влог. Ще се включим, като се тръгнем. Побой. Чуваш ли как сърцето ми бие тъжната камбана? I just had to let you know you're